Здравейте, приятели, аз съм Лагадов и добре дошли в Hogwarts Legacy. Не знам защо ме пусна тук, когато заредих миналия си сейф. Предполагам някакво малко бъгче. Преди да продължим, едно огромно благодаря и шаут-аут за членовете на канала. DJ Митко, Веси Штер, Hyper Goodman, Кристиан 18, Жорката Пачов и Илян Борисов. Much love, хора, много благодаря, че подкрепяте мен и това, което правя. На това малко островче изглежда, че няма нищо, освен един чест. Професор Фиг би трябвало да ни чака тук. The Map Chamber. Хей, продължаваме ли? It is a joy to have such a student. It can be. I received your owl. I was able to speak with Lagadov, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? I believe he's trustworthy, yes. He seemed sincere, and Serona Ryan trusts him. Very well. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm he hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lord Gok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. Rookwood Castle. Там ще бъде следващото ни изпитание. Също този Rookwood, гадняра, той е бил ученик ето на този, той сега разбра. Трябва да отидем да го спрем веднага. Това е Фелдкрофт. Малко се отсед. Ето го и Rookwood замъка. Хубавото е, че вече имам това приятелче. Хей! Виж ги твоите братовчеди. Това ме подуши. Добре да можеш да не са ми баш братовчеди. Нека отиваме към замъкът. О, yeah. Ей тук. Давай, кацай. О. I should dismount. Вижте как го прибираме в куфърчето. Професор Фиг. Тук не беше много удобно да се спи, ама какво да се прави? What's going on here? Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. Пълно е с гоблини Working together, all right. и хора на But Rookwood. it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go. Аз бих предложил да влезем директно през предния вход, но окей, щом искаш някъде скришно да минем, да го направим. А мога също така да те повозя на моя хипогриф и да скочим директно по средата на замъка. Опа. Тук обаче... Тук има... гоблини. Така. Опа, поставя, приятел. Кой е там ли? Сега ще видиш кой е там. Ето ти една светкавица, приятел. Този път не беше баш светкавица. Това беше лесно. Браво, професор Фиг, много сте добър. Идва някой оттам. Бам, едно конфринго. Ела. Остава да не замръзна. Найс. И я да видим сега какво става тук.
Еха. Ей, здравей! Исках да се насладя на гледката просто. О, какъв е то гоблин, бе? С някакъв арбалет. Чакай, бам! О, да. Ти вече си мъртъв гоблин. Съжалявам. Това тук май ще трябва да си го викнем. Примерно нещо такова. Какво става тук? Ей, вижте, тази лопата просто се копае. Бе, не ми хвърли в очите! Така. Така, и сме в замъка. Ехо, Руко, теб те търся. If I'd known your plan was to dig up half the country. I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the Ето, child if you Ранрок hadn't и sent a Рукwood. dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach at that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? Вижте ме колко съм грозен. Ха-ха, зъбите ми много са прави, нали? Не ме харесват много момичетата и затова искам сила, искам да контролирам всичко. Unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield. Този гоблин има готина броня. Bring me the child. Той иска този Виктор Рукwood да доведе мен при него. Само че май няма стане. По-скоро аз си доведа при Рукwood и ще го затрия. Ще го унищожа. And Ranrock knows about the keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle. То изпитанието ни вече започна ли или ние тук някъде трябва да го активираме? Кой си ти? Ashwinder Executioner. Този прави екзекуции. Чакай, нали няма да ме екзекутирате, господине? Имаш ли някакво оръжие? Нямаш. Оп. Опа, не си познал, приятелю, не си познал. Дай то, гоблин. Фиг, довърши го ти, бе. Ей. Я внимавай. Я внимавай. Не, бе, не е Shadow Play. Z. Оп, не си познал. Ръчал. Добре, това не можах да го блокирам. Ей, пичове, много ще се насъбрахте. Искате ли малко зелки? Ето ви малко зелки. Бам. Малко лед, малко огън. Камфринго. А тези асасини. Мале, този как ме стреля. Искам само е тази да довърша. Така, не. Найс. Не. Вау, това си щепи гърба е тука. Гледайте го. Добре, професор Фикс, сега. Тук някакъв меч ще точи. Ама гоблина така и няма да дойде си го вземе този меч, защото е мъртъв. Сега, как да влезем в замъкът? Тън. Ето от тук.
Трябва да намерим портрет на Рукрут, само че не портрет на лошия Рукрут, Виктор Рукрут, а на учителя му. А този там трябва ли да се атакува? Професор Фик, кога стигнахте преди мен? Щях да ви атакувам. Много сте бърз. Какви са тези неща? Може би трябва да ги дърпам. Или пък не. Тая врата ще трябва да отворя по някакъв начин, нали? Тия неща ще трябва нещо да им направя тук. Просто да ги стрелна. Просто ще трябва да ги стрелна. Едновременно. Като в God of War. Айде в мазята на Рукрут. Еха, портрет на Рукрут. Рукрут. Добрия Рукрут, не лошия Рукрут. Леле, хора, ние влизаме в ада в момента. Какво е това място? О, какъв е този локомотив, бе? Това прилича на локомотив, отпред е някаква картачка, някаква картица. Чакай сега, на тука ли сме, бе? Тук какво беше това червено? Тези гоблини тук ровят, търсят. Може би и те търсят портрета. Или пък не. Ето го портрета. Той говори само на добрите, нали? Здравей. Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No! Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be! And sir, they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Just tell me where I need to go. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. Чао, професор Фиг. Айде, остави ни да си говорим. Не, ще трябва да дойда тука. Скачаме в древната магия. Вторият трайл. Ооо. Вижте този стимпънк. Тук ли ще влизаме? Ехо, дойдох за изпитанието. Ще има ли отново рицари, които трябва да смачкам? Добре, малко промяна, просто за да сме в тон с нещата. Ей така, този път не с шлем, само с маската. Мисля, че е готино. Просто за самото изпитание. Нещо по-различно. Чуйте какъв звук издава това нещо. Сега да сменим стаята. Това по-късо ли стана или по-малко? Това стана по-късо в момента. Ще го издърпам. А това нещо мога ли... И това мога да го дърпам. Добре. И ще трябва това. Не, ние това можем да го дърпаме само като е късо. Значи... Това ще трябва да го сложа тук. Сега да го направя по-дълго. И да се покатеря по него. Easy as that. Сори, че малко ми изкърса костюма. Воу. Това да не ме метна от някъде. Тази врата. Nope. Така. Отново сменяме стаята. Този път тук е затворено. Това какво е? Воу, това е бая голямо. That pillar is blocking the path. I'll need to move it. Ей,
Окей, виждам някакъв голям. Здрасти. Какво става? Как е? Ехо. Какво става сега? Ще се бием ли? Имам подарък за теб. Една тиквичка. 2 тиквички. Заповядай. Така, някой ще скочи тука. Ей, кой се бе? Къде отиде този големия? Избяга ли или вече го унищожих? Така. I believe I need to proceed to the left here, but how? Revelio. Може би... Ей, сега ако го завъртя. И сега пак. И сега вляза. Сега го завъртя. И да, тук се появи път. Сега това трябва да го скъсим. А това трябва ли да го завъртим? Ага, ето къде си избягал ти. Апа. Найс. Докато се обърнеш, вече си мъртъв. Не, ти сериозно си мъртъв, приятел. В смисъл, айде бай. Дай си оръжието, дай си това оръжие. Вау, дори не успях да го хитна. Мъртъв. Сега дай ми ей това нещо. И някой идва. Това трябва да го сложа тук. Мале, каква е тази брадва, бе? Хора, каква е тази брадва? Може би трябва да го мина това цялото нещо, докато избягвам брадвата, така че слагай го това тук. Мини сега така. А, видяхте го, той е невидим. Мога да го видя ето от тук. А, само от тази страна мога да го видя. Оп, ето го. Добре, нека да се умитаме, понеже май няма да мога да го убия в момента този. Не, ама аз не мога да скоча тук. А, ето го, появи се, бе. Не, левиосто няма как да проработи тук. Конфринго. И чао. На. Сега. Как да го направим това? А, може би... Това да го прекарам от тука. Сега. Ага, окей. Прекарахме го по някакъв начин това нещо. Сега. Това го въртваме. Ей, видяхте как се появяваш, приятел? Не се прави, че не съм те видял. Вау. Това го размазахме. Найс. Ей, къде ти иде?
Confringo, baby. Nice. Ха! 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 Отново две поушънки. Ами, приятели, тук би трябвало да е големия файт. Чест. Още 5 поушънки в този чест. Ами, готов съм. Rookwood Trial. Да го минем. О, не ми казва, че ще бъдат невидими. Това няма да е готино. Ха-ха-ха, това обаче беше. Цак, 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 цак. И първия е готов. Аре, чао. О, не. Това беше като в тези анимации, в които просто тичаш и изведнъж осъзнаваш, че тичаш във въздуха. Сега въпросът е как да ги убием тези невидимите. Някой ще падне върху мене. Може би с ревелио? Мога да ги виждам. Не става. А мога ли така да ги цепа? Не, това не става. Ами, я да видим от тук дали ще се покажат. Или може би трябва да ги стрелям просто е така от тук. Не, май така. Ау, накара го да мине, сега като мина той е видим. Найс. Ехо, виж къде съм. Ела. Не, мини от тука. Добре, значи трябва да седете от онази страна и ги виждам от синьото. Нещо е такова. Ау, сега пък мога да го цепя. Добре, ще използвам една поушънка. Мисля максимата. 20 секунди ще бием повече демидж. Да, то, сега като не ги виждам, то... добре, и така става. Охо. Добре, първият е мъртъв. Тука ли си, брат? Дай тази, брат, 2. Махай се. Окей, големия бос. Какво става, приятел? О, Камфринго. Добре, много малко демидж му се бие на този. Май ще трябва по някакъв начин да увеличим демиджа. Искам една фокус поушънка. И в същото време една максима поушънка и го почваме с Камфринго. Давай. О, не! Жълт кръг. Трябва да използваме жълта магия като миналия път, за да го разрушим, иначе ни щупва и ни бие супер много демидж. Моля да го замразя този. За много кратко време. Ей, нямам жълта магия, бе! Левиосо! Добре, па няма да се повтаря. Така, я да видим, имам ли фокус поушънка? Имам. Тази поушънка е... Охо! За протекшн, вижте, в момента станах каменен. Мисля, буквално има камъни по мен. За защита. Така. О, тук в този кръг нещо ще гръмне, нали, брат? Не трябва да се приближавам, не трябва да влизам в кръга. Няма. Добре. Тези скалички изчезнаха от мен. Сега искам малко по-бързо да ми се зареждат тези неща. Така. Охо! Добре, този кръг изобщо не успях да го унищожих. Добре, почти сме на половината. Този няма оръжие, което да разкарам. Този кръг ще го разкарам. Ей! Тряс.
О, кръга се увеличава. Голям спам настана тук. Това трябваше да се избегне. Охо! О, това трябва да се блокира. Не трябва да се избягва. Така. Нещо такова. Така. Може да го замръза, докато го прави. Не става. Искам да го замръза в последния момент. О. 23, 24 комбо. 25 кол, 27. Така, еха. Почти 40 комбо. Там долу, в дясно може да види. 47, 48. Добре, ами хора, този бос мога да ви кажа, че почти е мъртъв и със сигурност ще го убия, но... Защо трябва да е толкова предсказуем? Не ми харесва в този бос, че е предсказуем. В смисъл, аз буквално спам едни и същи бутони в момента. Нищо по-различно не се случва и... Тези рицари не могат ли да бъдат малко креативни? Не трябва да го смачкаме с тази магия. Още малко спам, малко лед и е мъртъв. Добре, вече мога да си сваля рицарските пособия. Да, наистина. What a relief. Само спама бутоните като нормален. Оп, за малко. Вече поне няма да скърцам. Това е нещо друго. Спомените на Чарлз. Пускаме сълза. I'm curious to hear of Isidor's travels. Do come in. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. О. Не е ли това нещо, което Себастиан иска да направи? Да се научи как да премахва болката и да помогне на сестра си. Isadora. Опасно е, доколкото разбрахме, ама... Да видим. What have you done? I took his pain. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you. Ами, окей, значи е възможно да се премахва болката. Себастиан ще се радва да разбере това. Хей, преминах и вторият. It is good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path.
Thank you, Professor. I shall keep the second artifact safe as you've advised. Good. Are you ready to move on? I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. О, и ти си от ложата. How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I am certain that you are more than capable of completing my trial. Вау, вече е станало зима? Хора, до сега изобщо не знаех, че в тази игра ще се променят сезоните. Радвам се, че не си го спълнах това. Сега ми е... Все едно е Коледа отново. Жалко само, че тази Коледа нямаше сняг. Тази зима нямаше сняг. Поне в София. 2022-2023 зимата. Казвам го това случайно, ако някой след 2-3 години гледа клипчето и се чуди за коя зима става въпрос. В момента идвам към мисия, в която ще учим тъмните изкуства, така че... Здравейте, приятели. Оминис. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Скрипториум. Някаква тайна стаичка може би е това. За тъмни изкуства. Интересувам се от тези тъмни изкуства. The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Не. Какво е това проклятие, заклинание? What does the Cruciatus curse do? It's known as the torture curse. За измъчване. It Крушио. inflicts intense, excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific. Oh. So the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. Oh. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. Нямало избор. How horrible. Този Оминис Poor Ominous. е използвал тази магия. He shouldn't blame himself. After that Това incident, проклятие the rift върху between него за Ominous and his измъчване. family only grew. That is until I came Като е along. бил дете, Every moment he родителите isn't са му го Hogwarts, he's накарали. with us in Feldcroft. И от тогава не е искал да използва тъмна магия. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Окей. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Значи има някаква тайна стаичка и тази тайна стаичка само този Оминис знае къде е. Там можем да научим още тайни изкуства и най-вече Себастиан ги иска, за да помогне на сестра си да научи как да маха болката. Леле, хора, като се мутая на това място, огладнявам. Всичко изглежда много вкусно. А тези летящи свещи, те са ми любимите. Как се справят с това да им капе восък на главите? Скоро Себастиан ще ни изпрати съобщение и ще ни каже кога ще продължаваме да търсим тази тъмна стая и реално да научим тъмните магийки. Докато чакаме обаче имаме мисия при Попи и тя ни чака тук, към края на гората. Интересно какво иска, ами нека да дойдем. С белия хипогриф в тази снежна приказка. Еха. Искам да видя как изглежда гората, докато е в зима. Дали е замръзнал тук долу? Да, този тръл мисля, че ходи върху леда в момента. О, чакай, щях да падна, обаче мога да летя, така че няма нещо такова като падане. Опа. Има такова нещо като незнание на контролите. Но, ето готово.
Тук е пълно с крадци и хора, които дирят кожи на животни. Аз обаче отивам към главната мисийка. Как повече ви харесва, докато е зима или докато е лято? Аз май предпочитам и така. Поне в планината. Hey, Poppy. No need to race now, my friend. Прибирай се. Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Да, знам, че Виктор Руквуд ме гони. Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Okay. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? Ого. A centaur. Кентавър. Tread carefully. Тези са добри и аз веднъж попаднах в бой между такива и точно такива крадци, но нищо не ми казаха. Бихме се заедно. Това обаче е тяхната територия. Само минаваме. Не. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Не сме бандити. Нашия вид губи търпение с бандитите и тези, които работят с тях. Те си мислят, че ние работим с the poachers. Крадци, бандити. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Hey. Добре ли си? That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. Тук обаче е лагерче на бандити. Има кожи. И клетки. Защо са зарязали всичко? И кожите са зарязали. Не стига, че са убили. Те са били тук току-що. Хайде ние да украдем крадците. Пинах им от бирата. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. Брони за гоблини. I should tell Poppy about it. Хей, Попи, тук имаше малко брони на гоблини. Май работят с гоблините. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here.
I don't have a good feeling about this. How do goblin and poacher interests align? Аз мисля, че ги видях, когато идвах към гората, спомняте ли си? Минах над бандити. Ето ги поучерите. Имат още един кемп. Опа. Да. Хайде да го направим стелт. Ще бъде красиво. О, не, Поп, идвай. Окей. Да започваме. Опа. Добре, тук има един. Опа. Този отзад май ще бъде най-добре първо да убием. Не. Как ме вижда в храстите? Не, аз съм в храстите, не ме виждай. Окей. Тейкдаун. Първи тейкдаун успешен. Не се обръщай. 3, 2, 1. Поучър тракър. Ей. Рип. Бам. Те стават като някакви статуи от тази магийка, това тейкдаунче. Опа, някой идва обаче. Мисля да хвърля тази бучва. Хуй, моста ли гръмна, бе? Хора, какво направихме ние? Не мога да си взимам хипогрифа на мисии. О, но аз имам репейро. О, найс. Това беше идеално. Тези каласки като Red Dead Redemption. Палатката им. И да видим какво става тук. Каква е тази палатка, бе? Каква е тази палатка? Бой с дракони в палатка? Вие добре ли сте, бе? Не знам как тия дракони не се излетяли до сега с все палатката. It's a dragon fighting ring. This is Hauntel Hall. The name makes sense now. And the Попи, secrecy. как да си дресирам дракон? Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Отново никой не трябва да ни вижда, трябва да продължим с стелта. Поучерите, между другото, са магиосници. Това са магиосници, които просто са кръци и бандити. Аз по-рано така леко ги разделих на магиосници и бандити, но те са просто са по-тъмни магиосници, по-лоши. Ира, надникнем ето от тук да видим. Вау! Хубавото е, че тази магийка не се изхабява. Можете просто да седите и така не видим. Искам и да използвам древната магия и да пръсна този гоблин, обаче май ще бъде по-разумно. Ей така. Сам ли си говориш? Окей, да, добре. Ние докато играем стелт, ако се наложи да използваме древната магия, всъщност никога не използваме шумна такава. Добре, това ще го имам в предвид. Окей. Помислихте за попове. Еха. Това е като някаква такава бойна арена в Star Wars. Гоблини? Poppy, something's going on behind you. Какво става, верно? What? Що са го хванали и го измъчват този дракон? Те току-що са го заловили.
Not with her chained up. Искат да го пречупят. Let's even hard, shall we? Добре, трябва да помогнем. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. О, има драконовско яйце. Хора, трябва да спасим това яйце. Няма да го пържат. Ще го отгледат най-вероятно. И ще го превърнат в чудовище. Alright, I have the egg. Ready. The element of surprise. Тя може майката. Let's make them count. Добре. Колко ще можем да отстраним без да вдигаме шум? Опа, какво става, бе? Не! Найс. Хей! Хей! Бам! С цимента по главата. Найс. Още някой? Аха! Тук горе ли си, бе? Аз не гледам минимапа и си. Викам, дай дракона да го хванеме. Свободим. Супер! О, какъв си ти, бе? Анимагус Поучър. Той е някакъв още по-силен. Пък да е силен. Той е шейпшифта, той се превръща. Стана вълк. Някакъв върхолак. Хора, нямам търпение да науча първата от тъмните магии. Направо след тази мисля ще отидем при Себастиан. Ако ни е пратил писмото, надявам се, би трябвало. Ей! Малко щит. Мале, какво става тук? Ела си на лето. Така. Много се потрих с калички. Айде! Бай! Добре, сега вълка. Как се телепортва? Аре, бай! Горкият дракон. Още бой ли? Да не ни изпепели всички. Добре, да и това става.
Ей! Ние сме на твоя страна. На твоя страна! Свободен. This way. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? Does that mean we get to keep the Какво egg? ще правим с I'd яйцето? much rather we have it than the poachers, at least for now. За But сега I е по-добре да е don't в think we нас, should keep it отколкото в indefinitely. тях. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Пълнах могънче. Ами, добре. О, писмо от Себастиан. Хора, мисля, че съм готов за тъмните изкуства. Хора, в момента сме тук с Себастиан, отивам да говоря с Оминис и отново се опитваме да го накараме да ни каже къде е тази тайна стаичка. Майче почти се е надъхал, искам много бързо, и малко ми е крип и маската, но ме кефи. Искам да ви покажа нещо в туалетната. Вижте, тук имаме туалетна, която пише, че не работи и когато я отворим, вижте какво става. Ако я пусна сега... сега работи. Но първия път просто експлодира. Така, сега нека да започваме. Това тук е... Това са туалетните на Слитерин. Ето го и Оминис. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? Please, Ominous. I confided in you before about what happened with the Undercroft. Sebastian simply wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that. He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favourite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. Не ти ли е любопитно какво има вътре в този скрипториум, който само ти знаеш къде е, но все още не си влизал? I'm sorry about your aunt. Don't you want to find out what happened to her? Aunt Noctua went down this path with good intentions and Aunt lost her life. Noctua е леля му, I don't want the same to happen again. която е влязла там на това място и е умряла. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory. Get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope we don't regret this. Sebastian! Има духове там, които танцуват. These braziers grant access to the scriptorium. Тройки? Ами, има 3 такива. Two heads are better than one. Само, че не мога да ги запаля. Сега стана. Тези 3-те. Ето е вратата. Добре.
rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. You hear a voice? It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. Този може да говори с змии. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. I see no reason we should stop now. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. Той сега ще говори с змиите, за да отворят вратата. It worked. Wow. Ominous. You possess a rare ability indeed. Between the two of you, I'm starting to feel left out. Between the two of us? Lumos. There's no clear way forward. Like a maze. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from, it closed. And there's more than one gate ahead. Then look closely at each gate for clues. Hey. The dial requires focus. Aunt Noctua said the same. It may take. Чакай, тук има някакъв катинар. Ама тия символи ги имаше на вратата току-що. Как бяха обаче? Това прилича на змията от... Уо! Ами някаква змия ме охапа току-що. О, появи се пак. Добре, значи кръгче, слънце с луна и змия отдолу. Апа. Oh, nice. Matching the symbols did open it. Was about to do that myself. But you got to it first. Тук има още една. За коя врата обаче? Lumos. Той тук има. Може би е това. Нещо с опашка и някакво Z отдолу. Поне на нещо с опашка ми приличаше. Ето го. О, стана. Малко е тъмно, дайте малко лумос. Another dial solved. Impressive. Nice work. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Добре, някаква патица и някаква пирамидка. Това беше и там в началото. Отивам да го отключа. Lumos. Not the welcoming sort, was he? Патица! Змията идва! Змията идва! Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person in the world for. I spotted something ahead. Looks troubling. The gate! I think we're locked in. Тук има някаква порта. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. А Салазар Слизерин май е нещо като прадядо ми или нещо такова. То от тази фамилия, доколкото разбрах. Ей! Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. Да, тук има някакъв She скелет. mentions being trapped here. Blocked by an unforgivable curse. Това май на леля му. This is where she died. This is where we'll die. Това е леля му. Не, ние няма да умреме тук. Няма да умрем. I'm truly sorry about your aunt. Lumos. But I know what to do. It's going to be difficult. You said you know what to do. Tortured faces on the door and crucios etched into the stone. Измъчени лица на вратата. The door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it.
You seem to be in Ominous' Някой favor. трябва You да ask him about this. направи тази магия крушил върху някой друг обаче, He does за seem да a се bit отвори cross with you. вратата. Значи I'll speak някой with him. трябва да Good. направи магията на някой. Work your magic, so to speak. Wish we had some Хело, liquid luck. искаш ли да ме удариш с едно крушило? Lumos. Ominous. I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus curse is pure torture. I would know. Sebastian told Това е me a little мъчение. of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. Трябва да ги I желаеш, had за to да want работят to тези cause pain, and for заклинания. that I shall never forgive myself. That spell's the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. If you cast Да измислим Crucio, нещо you друго. will regret it forever. Ако я използваш, тази магия ще съжаляваш вечно. What do we do Аз now? искам да я науча. Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio. Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctuagaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. Тук сега много внимателно, ако играете, трябва да избирате, понеже ако цъкнете на първото, няма да вземете магията. Трябва да цъкнете на второто или на третото. Искам да науча магията, но ти ще я използваш върху мен. Научи ме и аз ще я използвам върху теб. Ами хора, ще се жертвам. I want to learn the curse, but I won't cast it on you. Това е дисциплина, това ще ни направи I мъж. shan't forget this. Окей. Това може да боли. Бам. Бам. Крушио. Let's crush them. Ready? О, I'm ready. е, това ще боли вече. А! Спасихме се. Отново сме в замъка. Хора, научихме първата ни тъмна магийка. Не, всъщност не сме. Всъщност това не е замъка, това е тази стаичка тайната. Скрипториума. I can't believe we're here. Едно хилче няма да откажа. Sebastian, Ominous. Книга с магии на Слизерин намерихме. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll Вау. go around. Пинах някакво магическо вино отново. What do you think? Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as Hey, parents try. ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. Интересна е тази стаичка, да. We shouldn't linger here. Let's find a way out, please. Стига си I don't want to мрънка, leave, бе, Аменис. But I owe you. Both of you. Идвам само да бутна едни Without both книги of и you, излизаме от we'd тук. never have made it this far. Уау, какъв е този саркофаг? Като някаква пещера тук на инките. I see a way out. Best news I've heard all day. I meant what I said before. We swear right now never to engage in anything Заклеваме to се do да with не се dark занимаваме magic с again. тъмна магия. Заклеваме се. Разбрано. Truly sorry about your Не мога да я използвам. Вижте. I suppose after Hey, all виж ми this тъмната I магия. am grateful to know what happened to her. Някакъв бенгалски огън. Thank you. Окей, супер. Приятели, тук ще приключвам този епизод. В другия мисля да науча и останалите тъмни магийки. Има общо 3 такива. Ето ги и тях.
и са доста смъртоносни и непрощаващи. Вижте какво прави първата. Хо-хо. Като от Star Wars. Но сега няма да е удачно да използваме тук. Играта стана много красива в момента, в който заваля сняг. Ще се видим в следващия път, приятели, а до тогава, peace out.